4, 3, 2, 1. Шести лични сега. Презор го зла биеме. Просто внимавайте. Как следват адовете си ги предашим. Да умрат на ерове стопли. Да, то важно е да дойдат първо. Това ли ти бим, ленци ти ги бият. Да умрат заедно. Окей. Оп, сам. Стан. Yeah.
записал от учета си, всеки си знае задачите. Няма за да си мисля. Бери ще каже кога, маливите до тогава боса. Бой! Следващите малки дебили не ги бива, те вече излезат. Ей са! Сега те не трябва да умират от почва. Се на боса. До края само ние през боса. Кой е ли? Не ли? Съсредоточете се. Само интерът, тя ще дойде в меле. Напълнете се. Бомбата да яме веднага. На следващото е шалта. Персонални шалта. Всичко си изиграйте. Всичко си изиграйте. И ние през боса. Умри! Айде! Браво! Знаете кой не си играе ревайвъл?